Хайде с мен ден 2 в Сидни, Австралия. Днес реших да е ден за плаж и отидох до Бондай Бич. Взех си метрото и между другото метрото е в сравнително добро състояние, но е брутално скъпо, за съжаление. По път искам да видите колко е готин квартала на Бондай с тези къщички. Дава вайб на LA, но едновременно виждам доста и стил на Европа в Австралия. Някакъв микс е между двата свята, може би най-доброто. След това стигнах до плажа и вижте колко огромен е плажа. Вълните са доста силнички и е перфектно за сърфиране, но водата е малко студеничка, но се свиква. Има открит басейн с солена вода и тук често хората тренират плуване сутрин. Забелязвам колко е здравословен начин на живот. Много хора тук стават в 5 часа след тичат, плуват и сърфират. След това реших да посетя зоологическата градина, като видях основните им животни. Имаше кенгурута и вижте коалата, просто ми да спукам от гушкане. Беше интересен ден и за края на деня гледах залеза или по-скоро гледката вечер на Сидни. Искам да се преместя тук някой ден и наистина е доста готин техния лайфстайл и може би до година може да дойда тук пак.